Той воюваше ежедневно, но една вечер се чу отсреща: утре вие няма да стреляте и ние няма да стреляме. Той се изправи, погледна през окопа и видя, че няма пушки на врага. Беше бъдни вечер, а те за първи път се срещнаха не като войници, а като хора. Коментираха своите семейства, показваха снимки и дори започнаха да играят футбол, забавляваха се и забравиха за войната. Пируваха цяла вечер заедно, докато Коледа не отмина и не трябваше да се върнат към окопите, всеки от своята си страна. Всички тези войници, които вчера бяха заедно, днес отново бяха врагове. Всеки удовлетворен за момент, отново вдигна своята пушка и беше готов за битка. Войната започна отново. Но този войник, без семейство, без своите приятели, за момент си спомни, че всички са хора.